понеже заявих ясно, че се борим срещу олигархичният модел Борисов-Пеевски, това автоматично изключва техните политически формации. Отворени сме да работим с политически партии, които, както казах, имат коража и смелостта да се впуснат в тази битка, които поставят интересите на българският народ на първо място, които поставят наистина силна България в силна Европа, но с реални действия, не с лозунги, които искат пазарна икономика, които искат бърз икономически растеж, основан на свободна конкуренция, които ще застанат редом до нас, така че да освободим български бизнес от хватката на олигархията, от административният натиск и да отключим заедно предприемчивостта на българина, които ще са за това да се съхранят нашата идентичност, духовност, традиции, национално достоинство и суверенитет като суверенна българска нация.